Здравейте, здравейте, приятели! Днес ще ви покажа как да приготвите едни невероятни вкусни патладжани ветрило на фурна. Нека сега да започнем. Приготвила съм 3 патладжана. Патладжаните измийте ги, направете ги дълбоки разрези, без да ги разрязвате до край. И след това ги посолете. Оставете за около 20 минути и след това ги подсушете. Пригответе соса предварително. Соса, който в момента виждате. Задушавате ситно нарязания лук с малко олио до омекване. Добавяте настъргания домат. Аз съм приготвила един домат настърган, един който нарязан. Оставете соса да къкри 10-15 минути. След това между всеки разрез на патладжана поставете по едно супена лъжичка от този сос и след това поставяте с резенчета домат и кашкавал по средата на всеки разрез. Изсипете готовия сос в тавата, подредете върху него патладжаните, покрийте тавата с алуминиево фолио и печете в предварително загрята фурна 180 градуса приблизително 40-45 минути. Отстранете фолиото, запечете още 10-15 минути, докато патладжаните омекнат напълно и кашкавала придобие апетитен златист цвят. Това е от мен, приятели. Да ви е вкусно. До следващия път.